Председателят на Комисията по преместваеми обекти в Бургас Димитринка Буланова се отказа от горещия пост дни след огромния скандал, който разрасна между представители на дребния бизнес и общинските съветници. Търговците негодуваха спрямо общинската наредба, касаща процедура по отдаване на преместваеми обекти чрез жребии. Според тях действащият акт е незаконен и ще унищожи препитанието им. Член, че са да го отменял два пъти този текст, конкретно жребие, те пристъпиха втори път закона, като въведоха критерии за отдаване под наем на позиция, какъвто те, пак казвам, нямат право. И тази комисия, ако трябва да бъдем честни, да се позовем на закона, тя няма и решаващи функции. Т.е. тя не може да решава дали да бъдат издадени разрешителни на съответния търговец за позиция или да не бъде. Търговците твърдят, че общинската наредба, касаеща процедурата по отдаване на преместваеми обекти чрез жребий, е отменена от Върховния административен съд още през 2009 година и е незаконна. Според Димитринка Буланова обаче това не отговаря на истината. Това изобщо не е вярно. Първо, никога не е водено такова дело. Дело се води за член 7, който бившият член 7 в наредбата, който имаше за цел инвестиции. Този член отпадна де-факто. В него няма изобщо думата жребий. Никога до сега не е давана възможност на жребий. Тоест непрекъснато се противоречат. Те искат да станат собственици завинаги на определени обекти. Аз съм по принцип работещ човек и след като не мога да си изпълнявам задълженията, няма смисъл да бъда председател. Затисканията на представителите от дребния бизнес застана общинският съветник от СЕК Георги Манев, който обеща, че ще запознае народните представители от НФСБ и лично Валери Симеонов с проблемите в бранша. Предстои да разберем името на новия председател на Комисията по преместваеми обекти на 26 март, когато е насрочено заседание на Общинския съвет в Бургас, както и дали новото име ще успокои напрежението сред представителите на дребния бизнес.